Здравейте, тъй като много често ме питат за ремонт на усилвателите Bose, можеш ли да ги тестваш? Отговорът е да, може да ги тествам, показвам как. Имаме си опитна установка. Може да се тестват всички модули по аудиосистемата на Audi с MMI 2G системи. Правим си диагностика с Wacom. Няма вързан микрофон, естествено, защото не е нужно за теста. Тук няколко отремонтирани вече. Ресторант Перфето, квартал Бояна. Телефон за резервации 0888 630 630. Ваклин Груп. 20 години превръщаме мечтата ви за собствен дом в реалност.